Ето, сега съм по път към пристанище. Истински природни пещери, а не нямам се, малко съм задъхан, защото е доста път. Природни пещери, използвани отново, има портали на тях, метални врати, важащи доста килограми. И този портал, който беше заключен доскоро, вече е отключен. Това за нас. Okay, let's go.